руснаците научиха едно важно нещо. Всички тези неща, които ти ги изброи, остават в историята. Най-важното е, че те преминаха през кризата от 2008 година. Ако поставим начална дата 2008 година, септември, преминаха далеч по-леко спрямо кризата, която се разгори в азиатския регион, който засегна икономики като южна икономика и страните от АСЕАН. Нека да припомним всъщност какво се случи тогава. Има един коментар всъщност, че тогава пазарите победиха правителството, победиха държавата. И ако нещото, което всъщност повали руската икономика тогава, ти каза девалвацията на рублата, но нещото, което повали руската икономика тогава в сегашните коментари на анализаторите, които си спомнят времената от тогава, е, че всъщност девалвацията на рублата тогава е била крайно бавна, крайно ненавременна. Всъщност нещо, което наблюдавахме много по-ускорено на месеца на Централната банка през 2009 година, в най-острата фаза на кризата. Нещо, което предприеха мерки за девалвиране на валутата, предприеха мерки за укрепване на финансовата система, конкретно банките, и са един от активните играчи, т.е. Руската Централна банка днес, за разлика от 1998 година, има политика, води реална политика. Понеже казваш девалвация на рублата, някои руски медии пишат тези дни, че Кремъл планира да спаси икономиката именно с девалвация на рублата. В същото време пък икономическия министър на Русия увери, че рецесия няма да има. Той използва термина стагнация. Какво да очакваме от пазарите в Русия? Стагнация, стагфлация, но факт е, че икономистите и анализаторите вече коментират, че вероятно руската икономика е в рецесия. Поводът за това тяхно усещане, че руската икономика отново надолу, е фактът за особеността на руската статистическа служба, която дава информация само за изменението на брутния вътрешен продукт на годишна база, не на 3 месечие. Според тях през първите 2-3 месечия на тази година руската икономика буксува. В интерес на истината. Не случайно, да, и прогнозата за икономически растеж беше свалена, надявам свалена. И много друго важно нещо е, че всъщност руската криза от 1998 година постави началото на така желаните икономически реформи в страната, които доведоха до сегашното състояние на страната с над 500 милиарда външни резерви. Сега обаче ти предлагам да погледнем пазарите отвъд океана. Така е, нека да ги видим. Така, продължаваме с тези въпросни движения нагоре-надолу. Тази сутрин, днес в Съединените американски щати, движението е надолу. В момента индексите, водещите индекси на Уолл Стрийт със следните изменения отчитат. Dow Jones надолу 0,34% до 14951 пункта, 0,37% е понижението за S&P 500 до малко над 1646 пункта и 0,25% потъва Nasdaq. Негативната серия на Уолл Стрийт остава в сила. Сега продължаваме пък пазарите с видеото, което колегите от Bloomberg ни съответно ни пращат всяка вечер с коментарите на Нейра Чехич. Инвеститорите насочиха вниманието си изцяло към Съединените американски щати и предстоящите действия, които Федералния резерв би предприел през септември или до края на календарната 2013 година. Но струва ли си заради това те да загърват изцяло рисковете от дълговата криза в Европа? Това именно е акцентът в коментара на Нейра Чехич от Bloomberg за България On Air тази вечер. Чуйте го. Hello, Bulgaria. So investors are clearly captured. Здравей, България! Инвеститорите са в плен на следващия ход на Федералния резерв, до толкова, че от Морган Стейнли смятат, че те са загърбили изцяло вероятността от ново разпалване на дълговата криза в Европа. Андрю Шийц, ръководител на European Credit Strategy, твърди, че могат да се изведат няколко ефекта от изтъняването на програмата за изкупуване на активи на Фед, но дали това е така при рисковете в Европа? Последното е изключително трудно да се предвиди количествено. Той вижда 25% вероятност от ново разпалване на дълговата криза. Това свое предположение той основава на пазарните цени, като индексите за слапове за кредитно неизпълнение. Именно те са инструментът, който е мерилото за инвеститорското възприятие за риск. И какви могат да са рисковете в еврозоната, довели до обещанието на Европейската централна банка да стори всичко необходимо в името на еврото? Ами коалиционното управление в Италия е под заплаха, то включва партията на Силвио Берлускони. Заради присъдата му обаче той може да бъде изключен от горната камера на парламента. Кредитният рейтинг на Испания е на крачка от джънк, а перспективата според Стандарт Poor's и Fitch е негативна. Онзи ден пък германският финансов министър заяви, че Гърция ще се нуждае от нова спасителна програма, за да постигне стабилни нива на задлъжнялост. Аз съм Нейра Чехич от Лондон, специално за България On Air.
това от пазарите към този час. Останете с Даниил Нейер и Радинава Бусърска, за да разберете още новини от днешния ден.